Чичо Любков какво прави? Чичо Чалев го остави. И той не повтори. Чичо Любков какво прави? То по времето, когато беше Чичко, Чичо беше добре. Е, да, си само, ние, че Чичо е преминал в друга възрастова категория, в която няма нищо лошо. Нали, с цялото ми уважение към опита и славните години на Любко Петрович, но просто в момента на мене Любко не ми е човека, който така си го представям като визионера на ЦСКА. Човек, който ще гради отбор, ще има перспектива и така нататък и така нататък. Даже когато стана това там в първия, втория кръг, дето махнаха уж Добри Митов, сложиха Любко Петрович, нали, подметна се, че той е така уж временен вариант. Малко, защото Любко е човек, който умее да стабилизира така. Той е хвана, успява да излъжи осек. Да се върнем по-назад, извинявай, да, че те прекъсвам, обаче Любко беше не само временен, беше и пожарен вариант, защото да, трябва да се отчете, че през лятото се търсеха други треньори. Така е, така. Някои от тях бяха от по-скорошните треньори на ЦСКА да се завърнат, никой не се нави. Така тук също трябва да се потърсят причините. Защо е това? Еми, може би пак отговор се крие в Любко. Аз ако искате да се върнем още по-назад, бомбата бе заложена, когато Любко бе назначен за консултант на Нестор Елместо. За мен, казвал съм го 100 пъти, Левски и ЦСКА с лека ръка изпуснаха двама интелигентни можещи треньори като Нестор Елместо и Славиша Стоянович. Казвам го и за сините винаги, макар че Хубче си върши отлично работа в момент. Та, още тогава бомбата с закъснител Любко Петрович бе заложена, да, естествено, Нестор Елместо си тръгна. Така и до край да се разчувърка. Нестор Елместо все пак като нормално възпитан на човек, расъл оттатък далеч из онези земи. И така, даже продължава и тези дни покрай трансфера на Десподов да се изказва ласкаво за ЦСКА, което му прави чест. Така че, но нещо там се случи, дето така и не се научи в крайна сметка. Защото ако казваш визионер, аз в него си представях визионер. Защото той имаше също често човек, който може да почне дори да гледа от децата, юношите на ЦСКА. Любо Пенев пък след това, той тръгвайки си, пък каза някой по-остри неща. Изобщо цялата тази година за ЦСКА вече 9 месеца се случват недобри неща. Казваш, сега, Любко Петрович, не ти е визионер. Бъдеше... Кого виждаш като визионер? Защото ако не е той, някой трябва да дадеш като предложение, като вариант, нещо. Ако не е той, какво се случва? Фащаш малко неподготвен, в смисъл, не знам дали аз съм човек, макар че за ръководството, добре, не го решаваме. Да, не, явно за ръководството, значи имаме горе долу кръга. Винаги се спекулира с имена, във всяк случай има много варианти, но аз също мисля, че прекалено рано бе така взет шанса от Ел Маестро, да не говорим от Йорданеско. Така е, нали, да не говорим се... от Христо Янев, да не говорим от Стамен Белчев, да не говорим от... Ние ако така, се връщаме през годините, ще стигнем до Парло Николимов и до Стойчо Младенов, ще стигнем и до Георги сега, Василев. Сега индикацията от днес са, че ръководството, айде да си го кажем, Гриша Ганчев няма намерение да освобождава Любко Петрович. Въпросът е, сега ли е правилният момент, в който да се спре тази постоянна и безконечна треньорска въртележка в ЦСКА, ще отговорим за ЦСКА, тя е в други отбори. Заслужил ли е Любко Петрович той да бъде този, който ще каже, ще бъде стоп на въртележка? Сега, той ли водеше, той ли официално беше треньор на ЦСКА вчера? Защото аз знам, че ЦСКА, когато бие Любко Петрович, треньор. Като падне, не е бил той. Той тогава е консултант. Борето, добре, издем на момента да се включи с лафовете. Да. Лошо няма. Сега. Вчера матча през цялото време 90% го водеше помощника Милош. И това имам предвид. И това имам предвид. Ако питате кой да смени Любко Петрович, аз мога ви кажа 20 имена на български треньори, които може би са по-за ЦСКА, отколкото Милош. Те го имаха, бе. Не му знам фамилията на Милош. Всички, които Явор изреди, са по-не лоши треньори от някакъв Милош, който е. Само лето ние го вземаме за даденост, че те са навети да дойдат в ЦСКА. А това не е така, защото лятото го показа много зависи ясно. Зависи при какви условия ще дойдат в ЦСКА. Точно така, значи тук вече трябва да разглеждаме и условията. В ЦСКА има страшно много началници и не много треньори искат да има страшно много началници. Не бих се съгласил, че нямаме ръкли за ЦСКА. Ами, не, при тези условия на ЦСКА, лятото го показа, че нямаме ръки за ЦСКА. Аз пак ще ви кажа, че Левски покани. Ако имаше, нямаше да остане този триумвират. Безброй пъти Херо и Мари, те не искаха, защото нещо им ги притесняваше, че ще има намеса от директор, от нещо друго. Същото и в ЦСКА.